пак ботевци продължават да се борят. Томи Костадинов не оставя на мира десният защитник на Берое. Гостите сега правят едно от поредните си контри. През 4 човека минава там този футболист. Остават може би минутка до края на първото по време. Да видим главния съдия какво продължение ще даде на тази среща. 1-0 за Ботев все още е резултата. Има засада тук. Нищо опасно за футболистите на Ботев Враца. И сега те бавничко, без да бързат, ще изнесат топката към центъра на терена. Добре е този резултат да се запази за първите 45 минути. Това ще влияе, да, точно така. Свърши първото по време. 1-0 за Ботев. Ще се чуем след малко с началото на вторите 45 минути.